две техники. Едната е точкова, другата е черта с перо. До степен да се появи контраста на тъмното, на светлото, нюанси на леко светло, с разреденото ще се работи малко. Коя година я правихте? Миналата година. Миналата. Миналата година. Тя беше направена през нощта или през деня? Тя беше направена през деня. През деня. Не Чудващо. съм е работил. Чудващо. Имам няколко, де съм ги правил вечер. Съм ги довършил, дето и да се прави. Казахте преди, може би една седмица на мен, че почнахте да рисувате този града още на 6 годишен възраст. Да. До някъде е така. Нали, това, което съм казал. И как да ви кажа, то е едно вътрешно такова чувство. Просто необяснимо ми е. Но как да я кажа, рисуване, създаването на творби е нещо, което може би самата вътрешна моя потребност това да го правя. И така. Но се старая нещата да ги представям по-добре, в по-добър вариант от преди години. По принцип се обръщате към снимков материал или по-скоро към паметта си? Някъде паметта, някъде снимков материал използвам. Но това е общо взето с нещата. Има неща, които ги имам на снимки, лично аз. Не съм използвал чужд снимков материал и оттам вече. А някои неща са ми познати, примерно беседката, която съм работил. Сега на нова правих като поръчка. Беседката, това всичко ми е познато. Било във времето, когато е съществувал този обект в града. И така, общо взето. Или натура, или снимков материал. Това е общо взето. Преди малко вие казахте, че понякога съвършенствате своята творба. Добавите зелени листа, махате някакви, така да кажем, съвремени, озеленявате. Тоест това по-скоро е озеленение на първо място. Да, в картините. Откъде идва това желание да направи града по-зелен? То чисто естетично нещо. Естетично, защото града не е достатъчно озеленен. В смисъл и е достатъчно провален от гледна точка на озеленяването. Значи, всичко, което е било хубаво, приятно, както и централната ни улица тук в града, беше много силно озеленена. Имаше акации, хубаво, сянка, дето се казва, тези пейки, които тук ползват, можеха да бъдат в сянка. Това бяха огромни дървета, може би 100 годишни дървета. И от тая гледна точка вкарвам все нещо в картините. 2 лодки може да са, слагам храстче, нещо, слагам просто, добавям към. Да не е гола лодка с фон море, примерно. Миналия път, когато ние говорихме с вас, вие казахте, че понякога в една творба вие можете да обединете няколко сгради, няколко образа от различни времена. И за вас това е напълно нормално, напълно... Да. Така е. Според вас това е... За да бъде картината ми по-пълна. По-пълна. Тоест това е някакъв стремеж към пълнота. Съвременно. С старото неща. Сгради, архитектурен план. Там неща свързани с камъша, който е около езерото, и в връзка с това
мисля, че след дълги години това нещо ще изчезне и няма да съществува. И затова искам да направя една поредица, част от езерото и част от местата, където верее това растение, за да мога да остане в моята памет, паметта на хората, които ще купят картини в тая връзка. Тя е критска работа, критска е. Обаче ние тук пак имаме модерни къщи. И тук е езерото все едно, нали, към мъжите. Съм доста наблюдателен и ми прави впечатление. Лунната пътека, луната, насреща брега, светлините, спокойното море. Това е общо взето. И това ме впечатлява някакси. Малко създаваме така добро чувство, вътрешно успокоение, да, вътрешно успокоение. И имам план да направя една серия, да речем, манастирите в България. Или така, такова ми е желанието, вътрешното. И малко модернизъм да вкарам последствия в моите творби. В какъв смисъл? Малко по-модерна графика. Малко Да съвършенствате ли стила? по-друг стил малко да вкарам. Какво според вас означава по-модерен стил? По-модерен стил не мога да ви го обясна. Това може да покаже времето само. Как ще създам произведението, което съм решил да направя. Тук също още малко е тук. Той е пояс е така. Трябва още да го засича. Винаги като отидеш на тъмното, примерно слезеш долу на скарите, където са лодките, и като погледнеш небето, защото си далеч от булеварда е осветен. И виждаш каква е разликата на небето и морето. Аз не си мислех, че с моите неща мога да пробия с изкуството в Германия. Нали? Нямах такова, как да го кажа, не настроение ми. Просто съм си мислил винаги, че моите работи не са достатъчно силни, за да мога да ги представя, те да се каже. А се оказа обратното. Така. Пак случайности, някакви случайности. Свързани с моите изложби, които съм правил. Както и работата, която намерих, когато работих, това е една случайност. Дето попаднах на рожден ден, подарих графики, човека дойде до мене, нали, каза, много са хубави нещата ви. При нас има едно работно място свободно за човек, който е свързан с изкуството. И така получих и работата си като художник в театър. Колко години работите? 7 години. 7 години живеех, 7 години съм работил. През цялото това време и всяка вечер ви работите? Всяка вечер с нещо се чертаех, нещо се занимавах, да. Вие ли си иска някаква почивка от една творческа дейност? Дама, ето сега нямам желание да почивам. Постоянно искам да творя, защото това загубено време искам сега да го наваксам, да се каже на български. Наваксам времето, което съм пропуснал. Графистите кръжали така, църквата, така, малко тъмно, сам така, и готово, и толкова, до тук. И приключва. Ама Митко защо скачи? И аз искам така да прави, вътрешно искам защо така го прави. Той го прави иначе. По-бързо, по-ефтино, примерно по-ефтино. И да върви с нещата. Обаче не. Винаги така ги правя. Те са с линии. С линии, да. С драска. Гледам по-детайлно нещата да ги направя. Преди бяха по-нахвърляни така. Грубо казано нещата. Малко по-елементарен стил на работа на графиката.
Малко по-така, така. Примерно, с ръката. Точно сега в действителността. А пък сега съм в действителността съм сега. Точно каквото виждаш, това правиш. Не, с времето явно си създадах някакъв стил. В момента съм си създал стил. Това ми идва отвътре. Сега. Аз не мога да го обясня. Няма как да го обясня. Идва ми отвътре и така ги работя нещата. По-детайлно, по-стилно, по-хубаво, нали, тип снимка. Някой казват снимки, тези снимки, нали? И детето казва с това снимки. Нали? По-така, по-ефектно стоят нещата. Аз казах, че съм преподавал след гимназиалното ми обучение, съм преподавал в селски училища. Съм преподавал, като нередовен учител се водиха. Нередовни учители, т.е. без образование. Понеже не достигат кадри, тъй да се каже, на места. И се наложи 2 години или беше 3 години. Бях такъв учител по рисуване и ръчен труд. Трудово обучение. Ходил съм на малки курсове за шрифта специално, на курсове за писане, защото той има... Шрифта е специфична работа пък. Има детайли, сложни неща има там при него. Да изчисляваш и самите букви, коя е по-широка, коя е по-това, разстоянията между всичко това. Колегите ми работиха с проектор. Аз съм рисувал без проектор, наистина. И пак и тези неща от малко нещо, примерно, и в телефона дори да е снимано нещо, на телефона е толкова снимката. На мен не ми прави проблем да мащабирам, да увелича. Първо се увеличах по комиксите. Това не сме го говорили. Обичах се по комиксите и прерисувах от комикси като дете. Доста прерисувах разни... Приказката си е приказка, ама. Достатъчно е, че чужди къщи правят. Трябва да направи някой монстра за неговата къща, за моята къща. Той много добре знае. Ама трябва да се капарира преди това. Тук има... Ми всичко връщи в пари. Пари? Те са капарирани. Няма. Не е ли да ги покажеш и прямо някой си хареса, да си купи за подарък на някой и така нататък. Това е лошото на тази. Другата хартия, която съм работил, малко по-друга. Тя е по-гладка, а тая е по-мека и перото драска. Даже някой път набира материала от хартията. Дървесината набира. И на върха така и после аз го зачиствам, за да може да се получи самата резка, получи финна, да е по-финна, да не олива, да не олива в хартията.